Здравейте! Току-що получихме шокираща информация от МВР Враца, че всичките случаи... Здравейте! Току-що повече по случая Димитър Доматов. Здравейте! Една вечер в клуба една камера под захвърлена болети и... Вълчо. Три месеца Вълчо заплашва цял град Блаца със своите свирепи атаки на хора. Плаче ще учите за следния репортаж. Здравейте! А как ме чуете без да виждате? Защото съм онлайн. Така изглежда глад Баца преди свирепите атаки. Те започнаха в началото на месец януари. И тогава стигнаха над 1 милион човешки души. А пък историята на Вълчо започва от самата човешка зора. Той е забързян като розови гащи с чифт розови буски и чифт очички. Изглежда сладък. Той отвори фабрика за изследването и избиването на милион хора във Враца. И полицията не прави нищо по въпроса. Само го издирва и го изоблазява по смеслен начин. Нека видим какво знаят българските хора за Вълчо. Мисля, че съм чувал легенди за него, да. Той май отвлече едно момиче от моя клас. По-миналата седмица. Тя беше малко по-пична, имаше големи я. Къв това, бе, това Вълчо направо ще го иззаседайте, бе, човек. Това направо... Бате, направо ще го иззаседайте, майко, да ще връзки на трети. Разхождам се в гората с Шаро. Шаро? Какво да чуя по едно време? Се обръщам и гледам Шаро под Вълчо. Вълчо на Шаро ми оправи хеликоптера. Така бутам Шаро. Той беше безжизнен. И Вълчо ме нападна, бе. 放手！我很喜欢这我，我要变司令，我是很追，我表色，你是我想给他写来算，一追слишком манду. Господине, елате! Господине! Вълчо, чува ли сте за Вълчо? Вълчо. Дами и господа, ще се срещнем с експерт по темата. Вълчо за мен не е заплаха, но аз за него съм. Оле чудовища от лятото на 97. Сега ще видиш. Това е сина ми, Димитър. Вълчо успипа. Ти знаеш ли какво е нещото, което е отнело всичко? Да се казва Вълчо. Дами и господа, моля ви, пазете се, докато МВР Враца не разреши слуша. Обратно към теб, Питагор, Славчев, 235. Моля ви, останете по домовете си, докато МВР Враца не разреши случая. Пазете се. Лека и... Той! Дами и господа, на живо от место престъплението Димитър Доматов. Димитре, чуваш ли ме? Здравейте! Аз съм Димитър Доматов, това до мен е масленици, Еман. При Вълчо. Бате, ти, казвам ти трябва да базикаш, бат, няма как тук да... Пусто. Много ли пи? Ти си ненормален, ти си... По-кирка, да, майка. Къде ме заведе тук? Сега ще видиш къде. Няма шанс. Сега ще видиш. Не ти вярвам, разбираш, това няма шанс. Нито крачка повече. Що бе? Какво видя? Маслине?
Ей, Маслине! Маслине, от тук, бе! От тук, бе, Маслине, чуваш ли ме, бе? Маслине, от тук, бе!